просто се грижете за себе си. И приемете, че вие сте супер важна част от този бизнес и от този живот. Вие, тяло и дух, две неща. Как би описал своята бизнес философия и подход към планирането? Окей, генерално, ако трябва да погледнем, най-вероятно изследва енергията си. Тоест, това означава, че не слагаш просто някакви безразборни дейности, защото някой ти е казал, а трябва тези дейности да бъдат в пълен синхрон с теб, с тялото ти, с енергията ти, с целите ти, за да може, когато те са направени добре или когато не ги правиш, това да има определено значение. Целта е да превъртим планирането през контекста на свободата, именно, че ни дава повече свобода, повече сила да правим каквото си искаме. Защото хората, които биха гледали това нещо, ако не присъстват на семинара, ще го извадят от контекста и ще кажат: всяка една дейност планирана в ежедневието ми е абсурд, тия хора са откачили. Нали, затова искаме да излезем наистина от клишираното значение и да влезем в това, че това на нас ни дава свобода и наистина ни прави по-качествени хора, по-качествени предприемачи и въобще ни дава по-качествен живот. Тоест, трябва да направим ние като едно, за да може да вървим всичко. Много правилно го каза, трябва да сме едно с графика и с плана. Как балансираш между дългосрочното планиране и адаптация към промени в пазара? Истината е, че хората приемат много буквално дългосрочността. Ако трябва да погледнем, COVID беше 2020. Точно. Тоест сега влизаме в 5-та година след COVID. Ето ги, те минаха 5 години, а минаха ето така. Да. Тоест основната идея тук е малко или много да се доверим на процеса, да планираме, но това, което трябва да знаем е, че планът се създава, за да бъде променен. Той е динамична величина, той не е статична величина. И най-ясното е, че когато имаш план и решиш да местиш нещо, ти знаеш точно какво местиш, респективно знаеш къде да го сложиш, дали трябва да го върнеш обратно в графика. Можем да бъдем гъвкави и адаптивни само единствено, когато знаем точно защо, какво и как правим. Точно така. Да. Знаеш какво да махнеш, Да. знаеш къде отива, знаеш колко е важно, знаеш дали да го връщаш обратно. Да. Това е ключа. Има ли книга, филм, подкаст, които така са те вдъхновили лично и професионално? Няколко са неща. Първо, аз говорих за Тим Ферис. Тим Ферис, двете му книги. Едната е Tool of Titans, втората е Tribe of Mentors. Това е като човек и респективно двете му книги. Подкаста, на базата на който са написани двете книги, е Тим Ферис Шоу. Шоуто на Тим Ферис. Да. Това е единият човек. Вторият човек е Тони Робинс. Реално аз започнах с него, но аз имах щастието да работя с Тони Робинс, да слушам, да гледам и да присъствам на негови събития, когато той беше още така в силата си, беше много голяма част от бизнеса си. Да. В момента той продължава да го развива този бизнес, но вече с голям екип. Трети голям ключов фактор е Гари Вайнарчук. Това е по-скоро в контекста на бизнес стратегии, конкретика, маркетинг, медиа. Кой е най-ценният съвет, който си получил или пък научил? Това е бъди любопитен. Любопитството не е в контекста само на чети и слушай подкасти нон-стоп, а любопитството е просто да си отворен към света, за да гледаш, да слушаш, да оценяваш, за да видиш, защото ти когато имаш добра филтърна система, селективна система, ако консумираш повече информация по този начин, реално ще обърнеш внимание само на тази, която ти трябва. Така че любопитството в комбинация с много ясна идея какво точно ще правиш тази информация, мисля, че е един добър отговор на този въпрос.